Что стоят? Алло? Поставь, мой. Алло? Бобка? Поставь! Ничего, тук съм студиото. С мистер Ли седим. Какво става? Добре. Много добре. На четвъртия пръв, какво ще става? Какво бе? На четвърти сме във Велико Търново, бе, брат. В куплей с мистер Ди. Чакай ми тъж таба тук, бе. Приготвили сме двойните помпи. Ще стреляме във въздуха, като на сръбска сватба. Като на сръбска сватба и Горан Брегович ще го вземем с мене. Пистолети, пушки, какво имате, взимайте. Аре направо на четвърти се виждаме там. Добре, добре. Събим там, бе, братле. Да, и да забравите, дали скоро, нали се сещаш как е? На главите с качулки. Няма да ни видиш, дойдат ли патрулки. Еба си шита,